Започва часът по финанси. Всичко за вашите и чуждите пари от финансовия експерт Светозар Гледачев. Здравейте! Вече започва час по финанси с мен Светозар Гледачев. Много теми има, много въпроси, много неща се случиха в предишните 2-3 месеца, но те първа ще почват да се случват все повече, повече и повече неща, които ще променят тотално нашия живот. Ние сме на прелом, във време разделно, както се казва, но ние сме на един преломен момент, така че всичко, което ще последва от тук в следващите 5-10 години, няма да може да си спомняте, искам хубаво да запомните как живеехме до 2020-та и ще видите 2025-2030-та да сме живи и здрави, ще видите колко огромни разлики ще има във всичко. Съвсем наскоро дадах интервю и говорих точно за това, че ние сме като в нов преходен период, като 89-та година, но не само България, а целия свят. Научно-техническия прогрес се развива толкова бързо, че нямате си колко. Толкова свикнахме с интернета, толкова свикнахме с телефоните, смарт устройствата, а те са открити едва преди 10, 15, 20 години. Спомнете си, че до преди 30 години, което е по-малко от една милисекунда в човешката история, просто нямате си за какъв кратък период, ние се борихме за стационарен телефон и се чакаше години дуплекс да ти уредят или някъде да имаш ти изобщо телефон. И после какво стана? В момента сим-картите са три пъти колкото населението на България, между другото. Тоест телефонните номера са над 20 милиона, а ние сме 7. Но аз съм бил войник радиотелеграфист и сега, което се побира в едно такова устройство, е такова телефонче, тогава тежеше 28-30 кг и батериите бяха по-тежки от пазарски чанти. Да, моля. Ало? Да, кажете. Ще ръжа въпрос. Така, сега да ви питам, по време на комунизма, това беше 89-та година, понеже ви припомнихте тези времена, когато беше празник да имаш телефон, даже дуплекс правиха, единия като говори, другия не може. И така, значи на тези времена се появи един физик, който каза, ето и ни казва, нашата физика напредва много, науката, бам, така нататък. И ние постигнахме и не студен термоядрен синтез. Тогава беше това на мода, студения термоядрен синтез. Как ще реши въпроса с енергетиката? И той показа, ето на ЦК, Америка работи, Русия работи, и ние работим, ето и ние го направихме. Студен термоядрен синтез. И показа в една стъкленица, как от едно метално парче излизат и ние михурчета. Това беше това, доколкото съм си спомням, беше някакъв опит с натрий, такъв като се сложи натрий във вода и става този ефект. Но сега на предназа също явление. Как ще го толковате вие? Сега в пандемията, точно знаете какво е. Викни му детво, да, двама, един каза, специална молекула разработваме, която ще унищожи COVID-вируса. А другия каза, ето и ние казва, България разработва ваксина срещу COVID-вируса. Ето тук ваксината, само че сега тя е на първи етап, после има още 2-3 етапа. Значи много аналогична случка. Вие виждате ли някаква аналогия между края на Тодор Живков и сегашните времена? Благодаря. И нали за това говорих в началото, че сме в преходен период.
преминаването от едно състояние в друго състояние. Обикновено това е на по-високо състояние. На по-високо състояние, защото има и деградация на по-ниско състояние. Сега, искам да дам малко информация, да ви кажа, повечето от младите хора имат iPhone и телефоните. Доколкото си спомням, iPhone е патентован, 2008 година му е първото производство. Вижте за какво става иде реч. Facebook, мисля, че и той там. Изпитвам се да ви обясна колко бързо, ама много бързо се развива обществото, науката и техниката. И науката и техниката развива производствената база на обществото, т.е. начина по който се произвежда. А всички сте учили, че битието определя съзнанието и начина на производство, това как произвеждаш, ти определя и твоето мислене и начина на функциониране на главния ти мозък. Няма умен чистач. Нали? Разберете това нещо. Като се дига, ако всичките почнат да работят с компютри и хората стават по-интелигентни. Тук сега ще има много дето се опитат да спорят, но това е нещо съвсем различно. Другите хора ме разбраха. Тоест, начинът на производство е различен на по-високо ниво и оттам ще се променят абсолютно всички процеси. Спомнете си, тук в това студио ние сме говорили месеци за атомни електроцентрали и така нататък. От много отдавна, от много отдавна, примерно от 5-10 години, не от векове, са открити прозорци. Най-обикновени прозорци, които произвеждат ток, фотоволтаици. До сега те бяха с променящи се. Това, разбирате ли, това, което вие си слагате штори, за да няма слънце, пък зимата ги дигат и па слънцето дава топли. От години има патентовани и се произвеждат, където се мажат с просто един гел и когато грее слънцето под по специален ъгъл, той го отразява. Те потъмняват и не пропускат. Както има такива очила, повечето от възрастните хора знаят, че хелиометрични, мисля, че се казах, очилата. Където се променя и това нещо. Това го има в стъклата. И нещо друго в момента, това е новата тенденция, че всичките прозорци на света, които са милиарди декари, могат да произвеждат ток. Не могат. Те произвеждат. Помислете си, на къде върви света? Нали? Откъде тръгнахме и накъде? Да, моля. Ало, да, много хубаво, Воденичар. Много хубаво говорите за тези нови технологии и за това как се развиват нещата, обаче като гледат и тези хора, които в момента управляват държавата, смятат, че те имат капацитет да изобщо да навлезат във всичкото това, което се случва. Защото виждате, че дори едно електронно гласуване и машинно не искат да въведат, което е най-елементарното, за да може демократичния процес да се развие и всички други процеси след това да се развие. Смятате, че всички тези хора имат капацитет за това по-горно ниво, за което вие говорите. Благодаря. Така. Зададах ти два въпроса и за двата съм имал цели предаване, но ще отговоря накратко. Първо, разберете, аз съм против електронното гласуване и съм го обяснявал, и съм написал статии, и съм го обяснявал на предавания тук, че референдумите и електронното гласуване са оръжие на олигархията. Всеки човек изхожда от добри подбуди и мисли така, че с електронното гласуване ще гласуват всички интелигентни хора, но ще видите как изведнъж просто едно хакерче, едно момченце наето от някоя олигарх или политическа сила, ще каже примерно в Столипиново живеят 50 000 души, имат право да гласуват 30 000, те
половината нямат ни компютри, ни нещо друго, но изведнъж са гласували за еди кой си. И няма доказателства. Разбирате ли? Колкото е по-цифровизирано едно управление и каквото и да е друго, толкова е по-лесно манипулируемо. Знаете ли, примерно, давате ли си сметка, от много отдавна има автономни коли. То вече не е ново. С автономни коли значи една кола с камера, с камери, много камери, сядаш на задната седалка, задаваш на GPS-а къде искаш да отидеш и то си тръгва. И та води там. Спира на светофари, тръгва. В повечето от колите, дето ги по улиците, новите коли, на 30-40 км в час, ако някой пешеходец пресече, дори да не натисне спирачката, те спират. Повечето имат автоматичен, аз говоря в момента по българските пътища, не нещо ново в бъдещето, където като круиз контрол се казва, като натиснеш, като го пуснеш от предната кола, ако тя увеличи и ти увеличаваш, ти нищо не правиш. Ако тя намали и ти намаляваш, не може да се блъснеш. Та такива автономни коли, дето даже и не въртиш, просто лягаш на задната седалка и се събуждаш, когато пристигнеш. Много хубаво е, нали? Защо? Ами, защото те управляват GPS и насочват, както и сега, който е по-натис техниката. Само, че, нали разбирате, че тия GPS-и, това са електронни сигнали. От някъде могат да ги хванат. Просто някой друг човек, лош човек, да зададе нещо грешно и вие да се трясте в първото дърво. И после, т.е. убийство, планират ви убийство, вместо някой да дойде с куршум да застреля, просто катастрофа. Как бъгнало се, това са повредило се електронната система и толкова. Вие смятате, че това е някакви фантасмагории, научно-фантастични неща. Не, те стават и в момента стават. Всички, българската банкова система е много стабилна по много причини. И едната е, че освен на магнитен носител и на електронен носител и на хартиен носител, винаги има следи. Иначе искам да ви кажа, че в западни сметки изчезват пари. Изчезват пари. И то изчезват всяка година трилиони. Трилиони, забележете. И банките ги покриват тези загуби. Просто, ако забележите, ако се издигнете над нивото на коронавируса и разни такива ежедневни проблеми, защото това е просто прах в очите, ще видите, че какво се случва. Атакуват Google, Facebook, най-големите гиганти, руски хакери. Знаете ли, че Северна Корея има едни от най-добрите хакери и те избомбиха Централната банка на Бангладеш, мисля, че беше, или на Камбоджа. Просто така работят, с това се занимават. Киберпрестъпления. Това ниво вие изобщо не си го представяте как става. Аз имам такива климатици, но в момента, ако отидете да си купите климатик, той от много отдавна пак може да се управлява по интернет. Тоест през телефона, преди да се прибереш, си го пускаш и си го спираш. Само че, не само това, може да си има такива и бойлери, и печки, и каквото ли искаш още нещо. Само че, що не видите да прочетете малко какво става в развитите страни като Япония и особено САЩ? Че съпрузи, които са разведени или имат някакви проблеми, нали, жената наследява къщата, ония по интернет мъже и пуска през нощта студено, през деня топло, просто почва да я тормози по друг начин. Затова за електронното гласуване не се радвайте. Това няма да приключи олигархията. Напротив, ще я заздрави. То е оръжие на олигархията.
И затова аз бях много против Слави Трифонов и другите, където абсолютно популистски, защото не вярвам да са толкова прости, искаха точно това. Мисля, че нещо ще направят. На много места, където е въведено електронно гласуване, после е махнато, като в Холандия, и е, има успоредно бюлетинно гласуване. Може да е по-хамалски, може да е по-тъпо, обаче е по-истинско. Мога да ви обясня още повече за самите механизми на гласуването, но няма смисъл. Малко от малко, ако разбирате от електроника и съвременни компютри, техника, не много, просто малко, как функционират, ще разберете, че абсолютно във всеки компютър може да бъде манипулиран. Вие не знаете, че но вашите деца и внуци знаят, че в интернет по 10 и 15 долара се продават кредитни карти с кодовете. Тоест, да плащаш 15 долара и те ти дават кредит, дават ти номер на кредитната карта и кодовете ти можеш да извършваш плащане. Тоест, те не стават кръци. Те ти продават, те правят бизнес. Ти си крадец. Достатъчно е да влезнеш и можеш да изкараш колкото искаш пари. Стига да не те хванат. Или стига да си такъв човек. Така че не са толкова прости нещата, колкото си ги мислите. Дявола е винаги в подробности. Както и се опариха много хора, както като подписват договори, там някъде вътре и се спестяват пари от адвокат или от нещо друго и после излиза солено. Всичко. Така. Някой звънеше много упорито, ама не дочака. Така. Да, моля. Ало, добър ден, Владимир Чарупа. Да. Разбира се, че съм съгласен с вас, че ако се базираме на менталитета и на това, кой какво ще измайстори, за да изложи системата или хората, той по всякакъв начин ще го изложи. Но дали е въпросът, че каквато и система да въведе, да въведем права държава, т.е. всичките да имаме условия да се развиваме нормално. В този смисъл аз да подкрепям, но трябва по-голяма част от обществото, макар че няма необходимия ценз да участва в изграждането на тази държава, иначе не за къде сме. Добре, добре. Значи, отворихте тая тема, да ви обясна. Говорил съм го, но мина много време, няма проблем, пак ще го говоря. Разберете, че правилният начин на управление на една държава е точно като се намали правото на глас. Това го искат, между другото, патриотите, но по съвсем различни причини. Но е правилно. Вижте, интелигентните хора в света, аз съм говорил много пъти, са едва 4%. И в България да предположим, че са 4%. Това се казват интелектуални пластове. 96% нямат интелектуалните пластове да разбират, да ръководят, да правят или каквото и да. Сега това беше въпрос и на господин Воденичаров, че в България, ама и не само в България, не най-умните управляват, а управляват средните, да ни кажа най-простите. Винаги средните. И винаги е било така в България, и винаги е било така в света. Има много теории, мога даже и да ви обясня защо е така. А ако остане време, даже ще ви обясня, че най-добрите винаги в едно общество са маргинали, т.е. отхвърлени от обществото. Т.е. масата от 96% отхвърля тези 4%. За тях те са неразбираеми. Разберете, че ако в България се роди гений, никой няма да го познае. Той ще бъде луд. Те ще го отхвърлят. И не само в България, в другите страни. Така. Насякъде. Затова много гении са умряли незвергнати, уплюти, унищожени и са станали след години или векове по-късно гении. Си викат, имаше там преди 100 години, който говориш.
и който обясняваше. Тоест, те са надхвърлили своето време, много напред в бъдещето са гледали. Така че, точно поради тая причина, ако има демокрация, за която никой не знае точното определение, тия 96% отхвърлят тия 4%. А тези 4% няма да управляват за своя полза, а ще управляват за обща полза. Но ако дойде някой от тия 96%, той ще управлява за собствена полза и почва едно крадене. Здраво на държавата и се стига до революции и какво ли не. До съсипване. Така че интелигентният човек е винаги самотен. Той не се сдружава. Сдружават са слабите. Вижте в природата. В природата единаците са най-силните екземпляри, най-приспособимите, тези, които могат сами да се справят. А тези, които не могат, се сдушват на стада, на групи, племена и така нататък. Тоест, слабите побеждават силните. Кое е по-хубаво в отгледна точка на еволюцията на човека? Силните ли да оценяват, да оцеляват или слабите? И това се получава еволюция с обратен знак. Ето това е проблема. Че силните не само ни управляват, те ни оцеляват, те са низвергнати. Стадното чувство накара, примерно, хиените са много опасни, точно защото са голяма глудница. Те дори и лъвови, и още по-големи хищници отрепват, защото са глудница. И такова е положението. И в България управляват масовите партии. А масови са тези партии, не на интелигентните, а най-де на средните. Чакайте сега. За ДПС най-интелигентните ли гласуват? Но това е най-монолитната партия, дет няма разбиване вече 30 години. Защо? Аз съм говорил с много български турци и всякакви, тук в България и в Турция. Псуват ръководство на ДПС, псуват Ахмед Доган, той вика така, така, така. И пак гласуват, казват, защото това сме ние, нашите. Ама не се сдружават с другите, с интелигентните. Интелигентния, съберете ли 10 човека интелигентни на едно място, ще имате 10 мнения. Съберете ли 1000 човека от стадото, ще има едно мнение и това ще е мнението на водача. И България е такъв проблем. Виждате ли за какво? Тоест, демокрацията в този вид не води към нищо добро. Но колкото и да е странно, това е само, ние си оговорим на думи, много хора ще разберат, повечето няма да разберат, но ви казвам, че демокрация не значи всички да имат право да гласуват. Напротив, какво имате вие, примерно, който имате висше образование по нея или нещо друго, трудов стаж, работите, грижите се за тая държава, издържате семейство и някой лумпен от Столипиново или от някъде другаде, където не знае да чете. Знаете ли, че над 300 000 души в България вече не знаят да четат, не познават буквите, а други още, общо 800 000 могат да четат, но не разбират нищо. Тоест, той да прочете не може да се опъти никъде. Той не може, не съществува. В главата му е пълен хаос. Той може само да яде и животински инстинкти. Но тези хора гласуват. И колко пъти сме казали, те гласуват и много често първо се водят по стадния инстинкт, където са сигурни, а сигурно е гетото, сигурно е партията, тя ги пази. Но също е положението и в Западна Европа и в Щатите. Такъв е момента в целия свят, където масата от простолюдието изяжда просперитета на държавата. Така е. И такъв е и в момента. Тези безредици в Щатите, дето ги гледате, 40-80 града и така нататък. Защо са? Да не се правят. Кога интелигентен човек ще ходи да обира магазини,
шапали. Кога интелигентен човек ще го направи това нещо? Никога. И какво искате тогава? Тогава не е интелигентно да поведат. И така става. Затова ви казах, България ще се развие, но няма да го стане. Това е просто фикция. Това е невъзможно да се ограничи поне тези, които имат средно, до средно образование, да не гласуват. Те не знаят да четат. Що ни скоро сме нямали избори, сега ще имаме, да видите, че то стана просто банално, където репортери да ви покажат за кой гласува, за номер 3. Кой е номер 3? Не знам. А за кого се бори номер 3? Па не знам. Или 5, или това. Зависи кой е дал парите. Ето, виждате ли демокрацията как става антидемокрация? Във всяка една държава е като, като влак. Има локомотив, който води държавата напред, и има вагони, деца возат. А винаги има такива, които дърпат пък нарочно в внезапната спирачка. И сега, истината е много проста, че тези, които са возат, не трябва да имат, да взимат решение. Аз съм го обяснявал хиляди пъти, или във вашето семейство, той, който носи парите, той разрешава и как ще се разпределят, а не всички да разпределят чужди пари. Нали във вашето семейство, в едно семейство, не във вашето, ако има наркоман, той ще каже, дай ми пари за наркотици. Вие ще му дадете ли? И други такива неща. Така че, аз съм говорил много, че още Аристотел прави анализ. Мисля, че бяха 167 градове държави. Така съм запомнил. Аз съм го цитирал в моите книги. За демокрацията в тези. И едва в, нали, полиси сте чували гръцките градове държави. Насякъде е демокрация. Но той прави една статистика. 60 или 70 от тези са чисти диктатури. То си пише демокрация. И то Северна Корея е демократична република Корея. Народно-демократична република. А то си е по-лошо от феодализъм. Китай. Тоталитаризъм, но е китайска народна република. И такива ми ти неща. Само в 12 града има истинска демокрация, където тези, както ви казах, в локомотивът, ето, дето движат обществото напред, те ръководят властта. И във всичките тези демокрации, аз ви казах, много често съм го повтарял, всяка демокрация се изражда в тоталитаризъм. Зависи, демокрацията е тогава, когато винаги създаваш опозиция. А ние в България се молим за силен лидер. А това винаги е тоталитаризъм. Той в първия момент, всеки тоталитарист, като почнете от Хитлер, Сталин, който искате, Муамар Кадафи, Садам Хюсин, Фидел Кастро, това са тоталитарни изверги. Въпреки, че много ги смятат за идоли. Като Сталин, Съветския съюз се възражда култа към Сталин. А се срива Ленин, примерно. Но в момента Сталин е написан. Стал и се качва все повече и повече. И даже тук говори при някои предания, че в една църква на военните открита има лик на Сталин в църквата. Който е съборил най-много църкви. Така. Та всичките демокрации се израждат в тоталитаризъм. Важното е да има опозиция, за да, да има баланс на силите. Не, а в България всеки се моли за силната ръка и се радва. Не, това не води към добро. Не води към демокрация. Искам да ви кажа, че България при това, каквото и да е управление, ако не е в Европейския съюз, работа е тотално зле. Да имаме надзор, доклади, да има кой да ни дърпа ушите, кой да насочва и така нататък. Защото там са развитите демокрации. Нали, знаете поговорката, кажи ми кои са приятели, да ти кажа какъв си.
Ние трябва да сме приятели с развита Европа, а не с Съветския съюз и Русия и другите държави. Така че демокрацията е много сложно понятие и не е за тези 96%. Те не могат да я разберат. И аз затова ви казвам, че България ще тръгне напред, ако се приемат закони за намаляване на изборното право на хората. Даже съжалявам, че но така и така съм почнал тая тема. В древна Гърция се е гласувало на площада на гората с плочки, както знаете. Но са гласували едва между 5 и 10%. Първо трябва да са акоати на атински граждани. Второ да са платежоспособни, т.е. да не са длъжници, кредитори, наемни работници, така. Т.е. те имат нужда да... Разбирате ли, пак казах локомотива, който тегли. Локомотива има нужда от пара за да, и енергия за да движи и вагоните отзад, които само са возят и хората в тях. А тези, които са возят, те не и разбират това нещо и искат само увеличение на заплати, пенсии, добавки и разни други работи. То не е лошо да се увеличават. Ама първо трябва да се произведат. А локомотива ги произвежда. Нали? Предполагам, разбрахте метафората. Та така. Но не виждам как ще стане и за това всички избори са манипулирани. Само че станат ли електронни изборите, ще бъдат манипулирани електронно, тотално. Несменяемо. И никой няма да може да докаже абсолютно никога нищо. Абсолютно никога нищо. Сега в момента се манипулират малко. После ще се манипулират много. Защото по българското законодателство и тези, които са в чужбина, около 2 милиона, както се казва, и те имат право да гласуват. Само че едно е да имат право да гласуват, друго е дали ще гласуват. И ако гласуват 300 хиляди от чужбина, що не помислите и обратната страна на монетата? Колко са с български паспорти в Македония, които мразат България, взели са си български паспорти, и в Турция, които имат български паспорти, защото сме в Европейския съюз, никой не знае колко са. Аз съм се отрепвал. Между 70 и 150 хиляди ще дойдат нови гласове. Гласували по електронен път. Откъде? От чужбина. И изведнъж, както в момента гласуват примерно 50-100 хиляди от чужбина, изведнъж ще станат 1,5 милиона. И не можете да го докажете. Гласувало е, ЕГН, всичко така. Разбирате ли как сами си слага ме или слагате бесилото на врата? Това е. Няколко пъти ви повтарям, че политиката е точно този момент да накараш управляваните да си мислят, че управляващите управляват за тяхно добро. И да гласуват за тях, а после фактически те сами да се ограбват. Това е. Да, моля. Ало, добър ден, господин Глидачев. Добър ден. Човека постави въпроса не за електронно толкова, колкото за машинно гласуване. Има доста съществена разлика. А сега два кратки въпроса, ако може с кратък отговор. Първият въпрос е, смятате ли, че се видя края, живеем в края на ерата на неоглобализма, събитията в щатите го доказват по неоспорим начин, и факта, че руската рубла е вързана към Федералния резерв от 1991 година, това на вас лично какво ви говори? Приятен ден. Така. Сега, много добре, въпросът беше за електронно гласуване, но дори и за машинното гласуване, разберете, че и машинното гласуване се манипулира по абсолютно същия начин, защото в тая машина изведнъж накрая ще излезнат едни числа. Тези числа могат да бъдат който както иска може да ги направи. Тоест, тя самата ще има електронна памет и може да бъде манипулирана. В смисъл, че гласували са 1000 души за даден човек, те изведнъж ще бъдат прехвърлени за друг човек. И никой не може да каже две, защото няма доказателства. Защото няма доказателства. Така. Неоглобализма
ще мине на нов етап. В момента това е задържане. Разберете, глобализма продължава да е водещ фактор. Глобализма развива абсолютно всички общества в света. Разберете това нещо. Глобализма е по-полезното нещо от защитаване на националните интереси на някои други такива патриотарски, непатриотични държави. Дори и в момента той се развива на много по-високо ниво. Това е единственото спасение глобализма, колкото и да не го разбирате в момента. Той в момента се задържа и става точно обратното, но разберете, че Съединените щати, които почнаха това, цялото това начинание с Тръмп, налагане на санкции на Китай, има и по-лесни начини. Налагане на санкции и други търговски войни и доведаха до COVID-19. Разберете, че американските свободни анализатори и институти, цели институти доказват, че те имат много по-лошо влияние върху Америка, отколкото върху Китай. Тоест, ако беше продължил същия път Тръмп, който продължаваше Обама, Америка щеше да е по-добре. Тръмп направи само едно нещо и то дигна икономиката на крака, и това беше да намали данъците от 35 на 15%, мисля, че беше. Това е. Само това намали данъците. И това направи точно локомотива, дето ви обяснявам, хората, които имат малък среден бизнес, да искат да произвеждат, да наемат хора, да дават заплати и така нататък. Тоест да движат икономиката нагоре. А фактически от търговските войни с Китай загубих. Така че в момента глобализма е спрял, но ще почне пак. И то кога? Когато се намести новия световен ред. В момента наистина се организира нов световен ред. Кой, кого, срещу какво и как. Очаквайте много големи промени. Много големи промени и ние сме в началото. Те ще стават толкова бързо, че няма накъде. Нямате си на представа, че аз ви казах, едно научно откритие преди за да се внедри, е трябвало векове, после един век, сега трябват една година, две години. За Федералния резерв и руската руба, разберете, че това е може би цяло отделно предаване, за в което да обясня, ние сме в момента ямайска валутна конференция. Цяло предаване съм обяснявал какво е това. На повечето хора предполагам, че нищо не им говори. На нея се решават да има плаващи валутни курсови, каквито са в момента. И да златото, да приключим с златото като златен еталон, златен стандарт. Тоест да няма. И сега всяка тук много ми се говори, защото това е моята тясна специалност, която съм доста изявен, да го наречем. Повечето хора няма да разберат, но разберете, че това облагодетелства едрите монополи. Какво стана знаете ли в момента с кризата от COVID-19 за 2 месеца индексите, валутни, нагоре-надолу, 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 кой спечели? Вие ли спечелихте? Борсовите спекуланти спечелиха. Милиарди спечелиха. Когато икономиката вървеше надолу и всичките върват надолу с около 20%, икономика 20%, това е тотален спад, знаете ли, че първите 100 милиардера спечелиха по няколко милиарда нови отгоре?
т.е. облагодетелства, тази валутна система облагодетелства, тези, които знаят какво им, които знаят какво правят, и богатите. Затова тя ще свърши. Но кога, не се знае. Когато си изпълни функциите. Когато си изпълни функциите. Но това е една много дълга тема и според мен това няма да е биткоините и разни криптовалути, но това за тези, които разбират. И сега. Всяка валута има себестойност. Тази себестойност е отражение на брутния вътрешен продукт и производителните сили на тая държава. И сега за руската руба, където и да е вързана, каквото и да е вързана, тя е слаба валута и става все по-слаба и по-слаба, защото руската икономика е по-много слаба. Това е. Защо никой не търси руски рубли? В Русия търсят долари и евро. Основно долари. Нали? Русия е враг на САЩ или те са от двете страни на световния ред. В Русия купуват. Защо в България живеят много руснаци? Що не купуват рубли? Защото губят. За същото, както ние, защо преди 89-та година купувахме долари и марки, а не левове. Така. Днеска се получи много философско предаване. Аз се радвам хората да разбират от... Това е фундамента, методологията на това как се развива света. Нещо телефона май се развали. Много е хубаво, първо, когато пътувате на някъде, вие съставяте план. Аз много пъти съм го обяснявал така. Ало? Ало? Да, кажете. Здравейте. Здравейте. Трябва да ви кажа, вие сте специалист в икономика и финанси. Господин Воденичаров също е завършил икономика. Той е един от малкото интелигентни хора, който е самотен човек. И много правилно казахте, че интелигентният човек е самотен. Така бях и аз в нашия град, като пето поколение плодивчанин, и съм видял много реформи, как национализират земите, как ги връщат, сега пак ще връщаме комунизма и така нататък. Но мисълта ми беше, понеже беше за електронното гласуване, вие знаете, в банката, като идете с карта дебетна, кредитна, в банкомата как електронно всичко е точно. Няма далавери там. Еми, ето как дори в градския транспорт в Пловдив, където бяха длъжни 2015 година със закон да бъдат въведени електронно таксувани, а и 2007 година, когато фирмата беше държавна, беше дошъл автобус Мерцедес с електронно таксуване от предна врата. И не може да направят далавера с промяна на цифрите от електронното гласуване чрез хакера, защото всичко се осъществява в пътния лист на шофьора и накрая приходи и разходи и взима една такава заплата в Европа някъде около 3500 евро. Докато нашите шофьори тук работят по 12 часа без пари. Добре. И жалко, че Гешев, ако вземе се занимава, тук общински съветници, кметове по времето на СДС-то, трябва да се напълно затворите в България. Добре. Сега, искам да ви обясня. Вие си мислите, че казахте оттам, тръгнахте, че дебитната и кредитната карта, като отидете на банкомата, всичко точно. Вие си мислите, че всичко е точно. В България наистина е добре положението. Защото не сте попадали на хакери, той тук малко имаше скимиране, се казва, за краденето от кредитната ви карта, то така се взимат пин-кодовете ви. Само че, разбирате ли, че от един банкомат цялата информация се слага вътре един чип на устройството, където си пъхате картата и вече всичките данни
номера и кода ви се изпращат наоколо някъде има човек и вече се знаят. Ей, така се формират. Само, че в България не го правят, защото в дебитните и кредитните карти имате малко пари. А го правят в Западна Европа и в Щатите, където в сметките има 100-200 хиляди евро. Какво ще открадне тука, където му привели 500-600 лева за платата? Кво може да открадне? Нали? А риска е същия. Затова в България всичко е точно. Само, че когато идват избори, тези, които ще провеждат изборите и тези, които ще взимат резултатите, са едни и същи хора. Тоест, те са различни, но ще управляват точно от една партия, т.е. от една прослойка, от една олигархия. Разбирате ли за какво иде реч? Не ме разбрахте, що ми казвате за кредитните карти. В момента аз ви казвам, ако сте малко по-напред, точно от кредитните карти мога да ви дам 1000 начина, не 1000, поне 100 начина, което може да се краде от кредитна карта и дебет. Но в България не се прави, защото в сметките има малко пари. Има български хакерски групи, които разнищиха Щатите и Европа и тето са от млади момчета, компютърни специалисти, дето това правят. И тук се знае. Тук това се знае. Искам да ви кажа, че преди няколко години дойдоха, когато дойде мисло, че на ФБР и разни други в България, бяха точно това, че групи атакуват български групи атакуват Америка и после се прибират тук и ние нямаме за екстрадация в Америка. И ги хванах. Аз познавам такива. Та е пловдивска група, на която единия хакер възстанови 11 милиона долара. Казаха му, ако възстановиш тези пари, за които те са доказали, че са откраднати, и той възстанови едно момченце на 23 години, възстанови 11 милиона долара, пловдивчанче, и те не го съдиха, не го екстрадираха. Но аз знам и много знаят, че поне още толкова бяха недоказани и той ги имаше тези пари. И сега не може да стъпва само в Америка. Разбирате ли за какво говорим? За да откраднеш от България от някои сметки по 20-30 милиона, за такива пари говоря, и това са обикновени момченца, компютърни специалистчета, хакерчета. Трябва да го направиш в богата държава. Така е. Така че управлението не е за всеки. Затова на господин Воденчаров аз много уважавам и точно това. Той никакви противоречия с него, но това искам да обясня. Защо ни управляват, айде да ни кажа прости, но средно интелигентни хора? Ами защото, ви казах, зад тях стои масата на електората. А тя не тръгва с интелигентния човек напред. Тя тръгва с силния човек. Как мислите? Томислав Дончев е един много добър политик, ръководител, умен, интелигентен, много ги разбира нещата. Той може би ще стане министър-председател, но той никога няма да ръководи ГЕРБ. Силата фактически. Винаги ще се ръководи Бойко Борисов. Докато му е писано. И народа тръгва след силните. Тоест, стадото тръгва след силните. Силните върват сами. И това е напълно нормално. Така че в абсолютно всички периоди на развитието на човешкото общество, ръководителите на държавите не само, че не са били интелигентни, ами са били прости. Затова има тотално... Тук, това на 9 септември, ако просто хората, които са дошли, ама не прости, тотално прости. Изначално прости. Той не може да... Той смята, че 2 и 2 като е 4 и да си директор да подписваш или министър-председател да подписваш и свършваш нещата. Не, не, не. Те такива простоти са направили, че просто даже
Даже вие си нямате на представа. Едната от големите глупости, аз съм говорил много, е построяването на Кремиковци. Спомнете си, вие сте по-възрастни хора, как който партиен ръководител, от който край, там строи завод. Ама дали има нужда, дали ще е ефективен, дали ще е хубав, дали нещо ще прави за икона, няма значение. Разберете това нещо. Кремиковци е построено там, където са намерени малко въглища и малко руда и никога не е бил ефективен. Ама никога, колко 40-50 години ли работи. И да се карат и кокс, и суровина от пристанищата, от Русия, от насякъде. Само че не си спомням кой заради партиен ръководител, може би беше Тодор Живков. Да не казвам и други заводи, почти всички заводи. Пенчо Кубадински, откъдето е там. Това всеки тегли да му се построи нещо, да остане в историята. А няма икономически смисъл. Е, това е разликата. Че когато управляваш чужди пари, ти не ги управляваш правилно. Ако се имаха техни пари, ще построят завод в Кремиковци, другия път, както и други заводи. И затова е голямата грешка. И като допуснат грешка, че са управлявали нашите пари и са ги изгубили, те се опитват да докажат, че враговете искат да ги изкарат виновни. Както е винаги насякъде, както е в момента в Русия, както е едно време. Световният империализъм пречи на българското развитие на Народна република България и така нататък. Ето това е проблема. А докато в едно пазарно капиталистическо стопанство, парите са си негови, инвестира и губи. И той никога няма да е такъв глупак. Ако ги инвестира един път глупо, ще ги загуби и повече няма, ще изчезне от сцената. Докато в една партийна държава, която беше България и която върви по този път, управляват се общите пари, т.е. чужди пари, и загубите са за всички. За това ви казах и го повтарям и го запомнете. И това е официален факт. 60% от българската икономика, от българските предприятия преди 89-та година са били на дотации. Т.е. държавният бюджет им дава пари, за да съществуват. А откъде ги събира той? От данъците и от други такива неща. Затова и заплатите бяха ниски. Защото отиваха, нали, и всички казват, това е нашата обща държава. Само че точно партията, като един монопол, управлява и ги взима за себе си. И т.е. 60% на загуба. И тия 40% издържат 60%. Ако беше обратното, още щяхме да сме социализъм. Ама не сме. Ето това е човешката грешка и човешкото безумие. И простите, аз ви казвам, много пъти ви повтарям, прочетете. Дънинг, Крюгер са доказали, че простият човек, всичко му е ясно. Той смята, че управлението е лесно. Той се надценява. И затова взима и власт, и всичко. Също така, умният човек пък се подценява. Той смята, че всички са умни и всичките реагират рационално. Просто в момента ми излизат толкова факти, които мога да възалея с дни с предаването за глупости в българската и световната история. Ама глупости, деца, тотални глупости. И ние не си правим изводите и правим едни и същи грешки много пъти. Е, това е проблем. Но ви казах, реката върви в тая посока и колкото и да си ги говорим тези неща, аз давам само информация и ви казвам, че скоро няма да се оправят. Единственото е, ако можете да гласувате, ама за умните и интелигентните, ама това, те са най-оплюваните. Те са най-малкото, но са най-оплюваните. Защото себеподобният тръгва сред себеподобни. Затова Бойко Борисов
го разбират хората, защото говори на народен език. Говори с шматки, с тулупи, с това, с онова. Така че напълно нормално. Да, моля. Здравейте, господин Тигдачев. Много ми е приятно, че съм в вашето предаване. Не, че се казвам да се представя. Да не съм... Значи, Кремиковци е един търти на България, защото аз съм ходил хиляди пъти. Шофьор съм, карах пана. Това е завод, 27 000 работника. Цели квартали с жилища в София, да не ги изборявам. Белфорд автобуси, които ги дават по филмите. Може би 1000 автобуса карат работниците. Това е Кремиковци, даже от Бургас пристигаха, Бургас пристанище, ставато пристанище, ще да потъне от блокови стомана от Съюза. Завод, който е грешка, това е в Радомир за тежко машиностроение на Червена могила. Е, как се прави завод, аз с моя шофьорски акъл казвам, че не може да се прави. Той се прави на море, на река, както в Русия, за тежко настроение. Така. Само да кажа, Радомир е 1 милиард долара, когато нямаше България, се загубиха в него. Приравнено към днешно отношение, може би е 8-10 милиарда. Защото инфлационните преди 30, преди 40 години. Вижте какви загуби. Само... Аз съм ходил в Радомир, взимах за пескоструите. Той вътре има една машина направена, която не може да се изкара в България. Няма път, тя е много тежка и стои в завода като паметник. Добре. Трето за Кубадински, за Лозанец. Ходил съм. Е, това село, аз съм ходил, понеже това е между град и Търговище, в дясно пътя за Варна. Не може да се представите какво нещо е. Алеи, малки блокчета, двоетажни. Добре. И там направи един завод, който е единствен в България за финна механика. Това са работи, които се правят през форми работи, които само ръчна изработка. Добре, господине. Да, времето свърши, извинявам се, че въпреки съм. Много ви благодаря. Аз търпях, ама вече благодаря ви. Така. Значи, само това запомнете. Радомир е 1 милиард долара доказано от официални документи, а Кремиковци е много по-голяма загубата в много по-дълъг период от време. И си, кои вижте, кои хора казват, унищожиха българската промишленост. Коя бе? Тази, която ви трупаше загуби? Тази ли? Че това е най-прогресивният акт. Това предаване свърши. Беше достатъчно философско. Ще е радост за мен, ако повече хора са го разбрали. Приятен ден! Започва Часът по финанси. Всичко за вашите и чуждите пари от финансовия експерт Светозар Гледачев.